Днес искам да ви разкажа как работи ПНЕИ системата. Психо-невро-ендокринно-имунна система. В организма ни има тази система. Всъщност това са няколко системи, свързани помежду си. Те са в една непрекъсната обратна връзка. И знаете ли всъщност, че вие знаете как работи тази ПНЕИ система? Познавате ли хора, които са ви казвали: катастрофирах и получих захарен диабет? Познавате ли хора, по-често жени, които са ви казвали: след проблем разведох се с съпруга си или някакъв друг проблем и получих заболяване на щитовидната жлеза? А познавате ли семейства, които са имали репродуктивни проблеми, нямали са деца, осиновили са си детенци и жената е забременяла? Да, Господ я е възнаградил, но и така работи ПНЕИ системата. Защото психиката, отначало един стрес, какъвто и да е той, е емоция. Но когато продължава, когато персистира, когато дълго време не се компенсира този стрес, той се прехвърля като химическа буря в мозъка. Превръща се в химическа буря в мозъка. Да, обаче, мозъка е този, който дава команди на целия организъм. В мозъка ни, в кората на главния мозък, има едно човече на Пенфилд, което е обърнато с главата надолу. И всеки орган всяка част на човешкото тяло има представителство в кората на главния мозък. И всъщност главния мозък е командира на как да работи сърцето, дали да си движим ръцете, дали да клепаме с очи. Това го казва нервната система. И когато тя е разбалансирана, има повече адреналин, по-малко серотонин, по-малко допамин, ние сме говорили вече, че клетките в мозъка, те не се докосват една до друга. Те комуникират помежду си с израстъците си, но те комуникират на разстояние една от друга. И за да се осъществи тази комуникация между две клетки, те комуникират с медиатори, с едни химически вещества, които са много важни в мозъка ни, за да се придаде този нервен импулс. Също като тока е, за да се придаде този електрически вид нервен импулс, трябва да ги има и трябва да са балансирани всички тези вещества в мозъка. И когато мозъка не е балансиран, той започва да изпраща погрешни команди към различните органи и системи. Например, имате сърцебиене, имате свиване на стомаха, отивате на кардиолог, няма ви нищо, имате световъртеж, отивате на невролог, няма ви нищо. А то е, защото между психиката и нервната система има проблем. И всъщност органично заболяване няма инфаркт, няма инсулт, няма тумор, но вие имате оплаквания. Защото там, между психиката и централна нервна система е проблема. И част от централна нервна система е хипофизната жлеза. Тя е диригента на всички жлези с вътрешна секреция. И тя командва, отделя такива хормони, тропни хормони се наричат, които дават информация на как да функционират жлезите. И когато, примерно, жената е в стрес, непрекъснато очаква всеки месец да е бременна, това очакване е между психиката и централна нервна система, емоция, разбалансиране на централна нервна система, химическа буря от стреса и хипофизната жлеза изпраща неправилни команди към яйчниците. Няма отделяне на хормоните, които биха благоприятствали едно заболяване. Когато това се успокои, вече и бременността настъпва. С традиционната медицина напреднахме като диагностика, като лечение, ние можем да произвеждаме инсулин, ние не оставяме пациентите ни с захарен диабет да загинат, но не се намесваме там, където е причината за заболяването. Ще изпишем медикаменти за понижаване на кръвната захар, ще изпишем медикаменти и ще си ги пиете за повишаване или понижаване на активността на щитовидната жлеза. Но ако вие не работите там, към причината, която е за това заболяване, няма да бъдем успешни в лечението. Ако има такава храна, която да ви помогне да балансирате между психиката и нервна система и да балансирате ПНЕИ системата, за да върнете баланса в организма,
Това би ли ви заинтересувало?